Κόκκινος που ιστορεί. Ωχ, σιφ. Τι έγινε. Από φυσικό. Σιφ. Σφάλε κουρκά. Α, σιφ. Πλότσκιτε βън. Sorry, babe. Ай, тебе, слушай, слушай! Айде, кумовеца ми! Машина! Давай, сервираш! Десерти и зрелища! Hell's Kitchen! Дами, стягайте се! За десерти, естествено. Аз вече останах без приятел. Дайте, бон апетит! Сервирам на момичета прекрасния десерт и не мога да разбера защо не го не гледат, а мен. Извинявай, ама беше много секси, като го сервира гол. Уникално, наистина. Ей, сега идвам при вас. Ето, шеф, искахте зрелище, получихте го.